Тая вечер ще чуем Божието Слово. Преди обаче да се обърнем към Него. Много уморени ми изглеждате. Още е средата на седмицата. Как сте, хора? Помните, че Господ ви обича. И то много. Нека това ви носи винаги радост в живота. Нека да ви дава сила. Божията любов дава огромна сила. И аз ви насърчавам, че Господ не ви е забравил. Господ ви обича. Там, където сте. И той знае в какво ситуация си. Така че има и радост тази вечер. Не бъди с унил дух. Не бъди с увизен нос. Бъди с Божията радост в сърцето. Има защо. Исус е жив за това. Амин. Алелуя. И така, ще чета тази вечер само един кратък стих за начало. Само с него ще започнем. Книгата Изход. 25 глава, 8 стих. Изход 25:8. И да ми направят светилище, за да обитавам между тях. Нека да видим за момент нашите глави и да помолим Бог да ни дава мъдрост. Господи, искаме да направим това, което Ти искаш от нас тази вечер. Сърцата ни купнеят да изпълнят Словото Ти тази вечер. Затова помогни ни да го разбираме, да разбираме какво ни казваш, да разбираме какви са Твоите мисли, същината на Словото Ти. Не буквите, не буквата, която убива, а смисъла на Словото, какво искаш Ти от нас, за да може да го направим в живота си и това да донесе благословение и радост за нас и за хората около нас. Молим Те сега да благословиш Словото си и да не е от човешката мъдрост или сила, а чрез мъдростта и силата на Духа Господен. В името на Господ Исус Христос. Амин. Когато Господ казваше на своя народ, на Моисей, когато говореше с Моисей, още в книгата Изход, как ще излязат от дома на робството, от Египет, и когато им даваше своите заповеди, всичко как ще стане, всичко как трябва да бъде подредено, когато им даваше закона, когато им даваше всички наредби, как трябваше да се вдигат, кое племе след кое да ходи, как да се подреждат, е едно от най-важните напъствия и изисквания от Господ каза и да ми направят светилище. Да ми направят светилище, в което да обитавам. Това е нашата тема тая вечер. Да направим светилище. Вижте, интересно беше, нали казваме, Господ е навсякъде. Бог е във всичко. Бог е навсякъде. Бог е на планината, Бог е в долината, Бог е над моретата, Бог е над реките, Бог е над пустинята, ако щете, навсякъде е Бог. Обаче Бог имаше изискване. Казва, ако иска да обитава между тях, трябва да направят нещо. Трябва да направят едно светилище, специално за мен. Да ми направят светилище, и аз ще обитавам в това светилище. Разбира се, в Стария Завет всичко беше сянка, преобраз на нещата, които после ще се случат в Новия Завет. Но, нека зададем първо въпроса, за да говорим за това. Какво означава, какво е светилище? Когато говорим за това, какво е светилище, три неща искам да кажа, които определят едно светилище. Те са много повече, но само на три ще кажа. Първо, светилището е място, специално приготвено от човек за Бог. Светилището е място, което човек приготвя, за да може Бог да обитава. Човек приготвя за Бог. Вижте, скинията, която направиха в пустинята, тя не беше за израелтяните, те да спят вътре, те да се крият от дъжда вътре. Човек направи нещо за Бог. Човек направи място, където да обитава Бог. Това е първото определение, което искам да дам за скиния. Човек я прави за Бог. Второто определение, което трябва да дам за скиния. Място, осветено от Бога. Защото ние помним и в скинията Моисеевата, после и в Соломоновия храм, човеците го направиха. Човеците го построиха или пък събраха скинията с всичките кожи там и всичките закачалки, всичките колони, дъски. Те я направиха. Обаче, кой освети? Господ освети скинията. Господ, спомняме си, Соломоновия храм, като се освещаваше, когато всичко беше завършено и приготвено, и когато трябваше свещеници да влязат, да служат, можаха ли да влязат? Не можаха да влязат, защото Божията слава слезе върху Соломоновия храм, изпълни мястото. И хората не можеха да влязат да служат. Бог освети.
Скинията е място, което човек го прави, обаче Бог го освещава. Защото ако ние колкото и скини да издигнем, ако Господ не ги освети, как беше? Ако Господ не се гради дома, напразно се трудят зидарите. Каквото и да направим, колкото и красиво да го направим, с цялото злато да го направим, ако Бог не благослови и не освети, то не е скиня, то си е някоя къща. Така, третото определение, което искам да дам за светилище. Място, в което човек се среща с Бог. Това е скиния. Място, в което човек се среща с Бог. Място, където имат среща. Твореца и творението. Пак ще повторя трите определение. Скинията е място специално приготвено от човека за Бога. Скинията е място, което е осветено от Бога. И скинията е място, където човек се среща с Бог. Къде трябваше да се направи светилището? Било в скинията, в шатра за срещане или после в Моисеевия, в Соломоновия храм. Четеме Трето царе. Нека прочетеме за Соломоновия храм сега. Трето царе, 6 глава, 19 стих. Трето царе, 6, 19. Той приготви светилище. Къде? Къде? В по-вътрешната част на дома, за да положи там ковчега на завета. Значи не във външната. Така беше и в скинията. Не беше извън двора. А трябваше да се влезе, да се мине от някъде и го направи в вътрешната част. Вътрешната. Така. Хайде да прочетем нещо от Новия Завет. Хайде да преминем от сянката към реалността. От преобраза към действителното. В Новия Завет, 1 Коринтияни, 3 глава, 16 стих. 1 Коринтияни, 3, 16. Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия дух живее във вас? В Новия Завет Господ също търси скиния, мили брати и сестри. Също търси светилище. Каза да ми направят светилище. Така и в Новия Завет. Господ търси светилище. Място, което да освети. Място, което човек да приготви. Място, което Бог да освети. И място, където Бог и човек да се срещат. Бог и в днескашно време търси светилище. Само, че не сътворено с тухли, не сътворено с панели, не сътворено покрито с керамиди или кожи. Къде се правеше светилището? Във вътрешната част. Новия Завет, къде е светилището? В вътрешната част на човека. Сърцето на човека, сърцевината. Място, което човек да приготви за Господа. Бог не се задоволява с това само да бъде между нас. Някой път ние така се молим, Господи, ела между нас. Ми той си е между нас, той е хубаво, че е между нас. Само, че няма да ни ползва много, ако не е вътре в нас, там в светилището. Това, че Бог ходи край тебе, това, че Бог ходи около тебе, дори може да го почувстваш, но няма да те ползва. Защото Бог търси място, където да се среща с тебе. Място, където да се среща с мене. Място, където да общува с творението си. И каза да ми направят светилище, специално приготвено място. Господ няма да приготви мястото. Човека приготвя мястото. Господ няма да отвори сърцето ти на сила. Ти отваряш сърцето си. Ти приготвя сърцето си. Ти правиш това сърце да бъде светилище, да бъде храм. Или пък ти оставяш вратата затворена за него. Човек решава. Човек решава, ще направи ли светилище за Господа. Ще направи ли място, където Бог да слиза и да общува с него. Ще приготви ли сърцето си, душата си. Това е много дълбока тема. И ако почнем да говорим за всяка част от скинията или пък от Соломоновия храм, толкова дълбочина има. Тая вечер обаче аз ще мина само по повърхността. Но ще покаже посоката. Бог и днеска в Стария Завет така беше. Бог не слизаше на гола поляна. Искаше, когато се принасят жертви, да има алтар. Искаше, когато ходеше неговия народ, да има светилище. И когато неговия народ се установи в земята, храм. Светилище, място, където той да общува с човека. Това не се е променило. Господ търси мястото. Някъде във вътрешното. Някъде вътре в сърцевината на човека, в сърцето на човека, вътре в него. Търси място, където се срещне с тебе. Място, където се срещне с мене.
И не е ли прекрасно, че това светилище е място, където ти можеш да се срещнеш с Бога, не е някъде на другия край на света. И да ти кажа сега, ако искаш да се срещнеш с Бога, трябва да идеш в Мека, да речем. Ма аз нямам пари. Значи няма да се срещнеш с Бога. Не може. А пък Господ не е такъв. Толкова близко е мястото, в което да се срещнеш с Бога. Той е в теб. Не е нужно да изкачиш някоя висока планина, която не можеш да изкачиш. Не е нужно да направиш нещо, което не е по силата на човека, не можеш да направиш. И толкова религии има, които има такива изисквания, да се срещаш с техния Бог в кавички. Трябва да направиш това, да отидеш, къде си, и много хора не могат да го постигнат. А Господ направи обратно, Той си за в човека. Светилището става вътре в тебе, не е далеч. Напротив, много близко е. Така че всеки, който отвори вратата си, всеки, който направи в себе си светилище, Господ да слезе там. И не за това ли? Не за това ли казва Словото? Повече от всичко друго, що пазиш, пази сърцето си. Защо? Ами там е светилището. Затова е светилище, защото трябва да е свято. Трябва да се пази свято. Това е светилището. Пази го. Какво се случва в светилището? Защо трябва да имаме светилище? Както казах, на първо място светилището, Бог се среща с човек. Място, което Бог и човек общуват. Моисей често пъти влизаше пред Господа, падаше и имаше общение с Господа. И там Господ му говореше. Защо трябва да влизаме в светилището? Защо трябва да общуваме с Господа? Каква цел, каква функция изпълнява светилището? Хайде да намерим Псалом 73, 16 и 17 стих. И мисля как да разбера това, но ми се виждаше много мъчно, докато влязох в Божието светилище и размишлявах върху ситнините им. Тие два стиха казват толкова много. Псалмопевеца говори за дилеми, които стоят пред него, въпроси, които стоят пред него. Там защо неправедния успява и така нататък. И казва, това ми беше много мъчно. Не можех да го разбера. Някой път в житейските въпроси, с които се сблъскваме, са толкова големи, и когато не ги разрешим, когато не може да си отговорим, това не се баря. И казваме, аз не мога да си отговоря на това. Не мога да разбера онова. И псалмопевецът казва това. Трудно ми беше, мъчно ми беше, не разбирах. Докато какво? Докато не влязох в светилището. И когато влязох в светилището, мили брати и сестри, затова е светилището. Нещата, които са мъчни за нас, неразбираеми за нас, тежки за нас, отиваш и заставаш пред присъствието на Господ. Отиваш в светилището, там, където Бог се среща с човек. И за нас е тия мъчни неща там пред Него. И там нещо се случва. Там нещо се случва. Там нещо се променя, защото си за славата на Бог. Божията слава не веднъж слизаше върху скинията. И когато слезе Господ, и псалмопевец се каза, докато не влязох в светилището, като влезе в светилището, изведнъж всичко разбра. Всичко му стана ясно. Получи отговорите и разбра всичко. Защо праведния цъфти като голямо дърво, обаче после само в миг и изчезва и го няма. И той каза, ти си ги сложил в плъзгави места. И разбра, изведнъж разбра всичко. Братко и сестро, за това е светилището. Да занесеш мъчните си неща пред Господа там, срещайки се. Да занесеш мъчните си въпроси. Да занесеш нерешимите си проблеми. Да занесеш огромните си нужди. Онова, което е мъчно за теб. И когато влезеш в светилището, тогава започваш да разбираш. С всяко влизане в светилището, все повече разбираш смисъла. Смисъла на живота. Смисъла защо Бог прави това или онова. А пък за онези неща, които ги запази в тайна и не ги разбираш, защото Бог не на всички тайни ти дава отговор. Има неща, които не ги разбираш, за тях пък получаваш вяра. И си казваш, ако Господ е верен в това и във всичко е верен, значи и в това, което не разбирам, и там е верен. Ако Бог прави най-доброто за мен и се вижда, че е така, като се обърна назад живота си, значи и сега това, което преминавам сега, значи и това е добро за мен, защото Бог прави само добри неща за мен. Някой път лекарствата са горчиви, обаче носят изцеление. И Господ действа така. И когато влезеш в светилището, разбираш, осъзнаваш. Защо? Защото се срещаш с Бог. Помните ли Йов? Той беше истински пример за това. Много въпроси имаше,
Много питанки и имаше, защо да ги има? Всичко в живота му се срути отведнъж. Всичко рухна отведнъж. Обаче накрая, когато дойде Господ, помните ли какво каза Йов? Аз бях слушал за тебе със слушането на ухото, а сега окото ми те вижда. Няма се предвид, че той в действителност виждаше Господа. Но той каза, сега вече се срещах с тебе. И каза, и разбрах всичко. Когато застана пред Бога, когато влезе в това присъствие, всички въпроси, които имаше, всичко падна. Разбра всичко. И каза, сега слагам ръка на устата си и млъквам. Това е функцията на светилището. Да влезеш там пред Господа. Да занесе всичките си мъчни въпроси, проблеми, нерешими нужди. И това, което е мъчно за тебе, изведнъж да стане лесно и разбираемо. Да получиш вяра. Но и нещо друго Бог върши в това светилище. Той те променя. Помнете това, хора. Толкова пъти ние се молим за промяна. Промяната на съпруга ми или на съпругата, промяната на брата ми или на сестра ми, промяната на детето ми. Паче, знаете ли, много често не знам колко другите се променят, ама като влезе в това светилище, аз се променям. И така трябва да бъде. Бог променя тебе. А когато обаче, знаете, в уравнение с много неизвестни, едното като се промени, то всичко се променя. Когато ти се промениш, ти променяш цялата система. Всичко по пътя. Така че там светилището Бог те променя. Помните ли, Моисей, като се срещаше с Господа, излиза и нещо се е променило в него. Какво се беше променил? Ми сияеше. Лицето му сияеше. Само че това сияние се губеше. Стария завет сиянието се губеше. Обаче ние имаме друг завет, в което сиянието не се губи, защото светилището е в нас. И фактически ти не излизаш от това светилище. Той е в тебе, ако се срещаш редовно с Господа. И така трябва да сияе лицето ни с радост. Не напразно почнах с това, че да имаме радост. Да имаме радост в Господа. Как се влиза в това светилище? Брат Янчо, ти ни говори за светилище, колко е хубаво вътре, какви неща се случват. Ма как се влиза? Помните ли един, който каза, аз съм вратата? Кой беше той? Исус Христос каза, аз съм вратата на овцете. Нека прочетем нещо повече обаче. По-интересно е в Евреи, 10 глава, от 19 до 22 стих. Евреи 10 от 19 до 22. И тъй, братя, като имаме чрез кръвта на Исус дразновение да влезем в светилището, говори се за светилище, през новия и жив път, значи не е от вратата, където влизаха свещениците в храма, нов път има, чрез новия и жив път, който е Той, който Той е открил за нас, през завесата, сиреч, плътта си, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце, с пълна вяра, с сърца очистени от лукава съвест и с тяло измито в чиста вода. Как да влезем в нашето новозаветно светилище? През новата врата. Христос. Раздраната завеса. Плътта на Христос. Раздраната плът на Христос. Минаваш оттам. Ти и аз имаме достъп до Отец в светилището на Бог, чрез вратата Исус Христос. И не напразно, Матей 6 глава 6 стих. Това го знаете много добре. А ти, когато се молиш, влез къде? В скришната, вътрешната си стаичка и като си затвориш вратата, помоли се на своя Отец, който е в тайно, и Отец ти, който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Как се влиза във вътрешната стачка, в светилището? През вратата. Минаваш през вратата. Вратата кой е? Исус. И казва, не само да минеш през тая врата. Им казва да я затвориш след себе си. Когато влизаш в светилището. Мини през вратата Исус, после я затвори. Какво означава това? Постави Исус между теб и света. По-миналата неделя, когато слушахме проповедта от брат Илия, апостолов, той говореше едни неща, които после много хора си питаха, ма как да го постигна това? Как да се изолирам от света? Как да се изолирам от греха? Това е отговора. Постави Исус между теб и се. Ти не можеш. Ако влезеш, вратата е отворена,
света продължава да влиза. Ти минаваш през вратата, обаче я затвори. Постави Исус между теб и греха, който обичаш и който се върши до този момент. Затвори вратата. Постави Исус между теб и изкушенията, между теб и суетата. И тая врата, която е Христос, знаете ли колко интересна е вратата? През тая врата тя допуска грешника, но през нея грях не може да влезе. Грешника може да влезе, но греха му не може да влезе. И затова грешника преди да влезе през тая врата, оставя греха си, за да влезе. Защото всеки грешник, колкото и окаян да е, когато дойде при Исус с покаяние, о, може да мине през тая врата и да влезе. През вратата Исус влиза. Обаче, знаете ли защо много хора не влизат и минават през вратата? Защото не искат да оставят греха си. Стоят пред тая врата, искат да минат през вратата, ама с греха. А тая врата не пуска греха. Грешника може да влезе, греха не влиза през нея. Колко интересна врата, нали? По-добре от лицево разпознаване. Нямаш нужда от ключ. Ключе е покаяние. И когато тая врата, която е Исус, която те види, той ти познава по име. След като минеш през тая врата и поставиш Исус, и затвориш Исус, поставиш го между теб и света, тогава вече можеш да имаш среща. Вижте, ние имаме достъп до Отца само чрез Исус. Затова никога не мога да се съглася с еховистите, които отричат Исус Христос като Господ и Спасител, обаче казват само Отец. Ти нямаш достъп до Отец без Исус. Исус е твоята врата. Той умря на кръста за нашите грехове. Затова еховизма е едно лъжеучение, една ерес. И като влезеш там и затвориш вратата след себе си, какво правим? Отец ти, който вижда в тайно, значи сподели тайните си. Мили брати и сестри, Бог не иска само напудрени молитви. Да, Господ иска да го издигаме. Да, Господ иска да го хвалим. И после идва момента, с който да общуваш с Бога. Сега, някои се общуват с Бога с научени на Исус молитви. Те не го мислят така. Те не са го измислили. Обаче, научили го на Исус и го казват. Не, Бог иска друг вид общение. Сега, как ще възприемете някой човек, който дойде при вас и казва, искам да си говорим и почна да ти декламира стихотворение. Ти кажеш, сега си говорим или се декламираме. Нали? Това не е някакво общение. Нали? Това е някакъв монолог. Някой път ние така правим. Смятаме, че е важно да кажем думите. А Бог иска да види отношението. Отношението е по-важно от това как подреждаш думите. Някой път думите може да са неправилно подредени. Литературно неправилно. Погрешно. Дори диалектно изказване. Това за Господ няма никакво значение. Той гледа отношението. Да споделиш тайните си с Бога. С кого споделяш тайни? С този, с който си близък. С онзи, който не си близък, не споделяш тайни. Споделяш тайни с някой, който ти е много близък. С някой, на който се доверяваш. И казва Отец, който вижда в тайно. Когато отиш при Господа, изкарай това, което е тайно. Това, което на никой не казваш. Защото само на най-близкия си може да кажеш тайни. Изкарай го отвътре. Имаш нужда да го извадиш. Имаш нужда да го представиш пред оня, който така или иначе го вижда, ти не можеш да го скриеш. Говори му от сърце. Общувай пряко. Говори му от това, което е в сърцето ти. Като онова, преди много години в щатите, едно циганче, Джипси Смит, толкова той знал много малко, той не можел да чете дори. И когато трябва да се моли, казва, Господи, аз не знам как да се моля. Аз ще казвам азбуката, а ти подрежда думите. Много по-късно той става пастир. Мили брати и сестри, Господ гледа сърцето как стои пред него. Отношението на сърцето. Не как са подредени думите. Затова споделяй тайни там. Общувай се с Господа. Там светилището. Затова е това светилище. Също, когато го правиш, когато влезеш през вратата Исус, затвориш след себе си, споделяш тайни с Господа, споделяш най-съкровени неща. Знаете ли, резултата от това, плода от това е, че онова, което в тайно си говорите с Господа, ще го видиш осъществено наяве. Онова, което сподели с Господа, сърцето си, пламените си молитви, купнежите си и попросиш от Господа там, ще го видиш наяве.
Защото Господ ще го направи според волята си, разбира се, ще го направи по съвършен начин. По-добре, отколкото ти си го представяш. По-добре, отколкото аз го искам или го мисля. Колко хубаво място е светилището. Колко прекрасно място е светилището. Но, не винаги. Не винаги е прекрасно място. Защо? Кой искаш да кажеш, брат Янчо? Има един друг вид светилище. То не мога да кажа, че е вид. Запустялото светилище. Пустото светилище. Чуйте как се молеше Даниил. Пророк Даниил, 9 глава, 17-18 стих. 9 глава на Даниил, 17 стих и 18. Сега, проче, послушай, Боже наш, молитвата на слугата ти и молбите му, и заради Господа осияй с лицето си върху запустялото си светилище. Боже мой, преклони ухото си и послушай. Отвори очите си и виж опустошенията ни и града, който се нарича с Твоето име, защото ние не пренасяхме прошенията си пред Тебе заради нашата правда, но заради многото Твои щедрости. Даниил живее време, в което Израел е пленен, самия той е пленник, живее във Вавилон, обаче търси Господа, 3 пъти на ден отваря прозорецата си, търси Господа и се моли на Господа и каза: Господи, за какво се молеше? Осияй наново върху запустялото си светилище. Той знаеше в Ерусалим, храма разрушен. Светилището, там където беше Светая Светих, двора, където се принасяха жертвите, олтара, или Светая Светих, вътрешното място, където беше ковчега на завета, там сега беше пусто. Никой вече не се срещаше с Господа там. Никой не общуваше с Господа там и сърцето го болеше за това и каза: Господи, осияй наново! Осияй, слез наново върху запустялото си светилище. Не защото ни заслужаваме, не, но поради многото Твои щедрости. Нали? Осияй наново. Кога запустява едно светилище? Когато човек спре да влиза в него да се среща с Господа. Аз и друг път съм го казвал, и много пъти ще го казвам и ще го повтарям. Бог не си тръгва пръв, мили брати и сестри. Бог никога не си тръгва пръв. Ти да искаш от Господа, да искаш да се срещнеш с цяло сърце, да общуваш, Господ казва: не. Не искам да общувам. Не, Господ никога не се тръгва пръв. Човек се тръгва пръв от Господа. И Бог стои и го чака. И го чака дълго, го чака светилището, обаче човек не влиза. И в един момент и Бог се тръгва. И светилището запустява. Обрасва с бурени. Когато спреш да влизаш в вътрешната си стаичка, когато спреш да се срещаш с Господа там, да общуваш, там запустява. Обрасва от бурените, от плевелите на... Дори няма да кажа на греховете. Някой път си кажеш: ама аз не съм извършил сериозни грехове. Обрасва с плевели на ежедневието, на грижите, на проблемите, изпълва се вътре с това и чак после идват греховете. Първо тия неща. Първо нормални неща от ежедневието превземат светилището. Превземат мястото и времето, в което се срещаш с Господа. Превземат това. И в един момент светилището запустява, храма запустява, на алтара вече не се принасят жертви, все по-рядко се среща с Бог. И нали знаете, в планината една пътека, ако не се ходи по нея, тя обрасва и в един момент изчезва. Пътя изчезва, няма го. Така става светилището. Ако не се срещаш с Господ, светилището запустява. Няма значение колко е красиво. Това го виждаме в реалността. На Запад, Германия, ако щете, Англия, ако щете. Много красиви, големи църкви, прекрасни сгради, архитектура, произведение на изкуството. Празни вътре. Пусти, празни. Дават ги под наем, защото някой да ги правят. Светилището запустяло, защото няма кой да ходи се среща там с Господа. О, това не е добро светилище. Върни се и потърси Господа. Върни се в светилището и го потърси Господа.
той ще осияе наново. Даниил се моли и това се случи. Бог се върна в Йерусалим. Светилището беше възстановено, храма беше възстановен. Когато човек се върне и Бог се връща, побързай да се върнеш в светилището. Не оставяй светилището да запустее. Твоето светилище вътре в тебе. Толкова неща още мога да кажа и бих искал да кажа, но ще спра до тук и ще заключим с няколко неща. В заключение ще кажа първо. Направи в сърцето си светилище. Ти го правиш, не Бог. Ти правиш светилището, Бог го освещава. Второ. Редовно влизай и се срещай с Бога там. Не оставяй това светилище да запустява. Трето. Нека Бог те променя в това светилище. Когато влезеш, не е въпроса просто да кажеш, че си бил на църква, че си се молил. Срещай се с Бога и позволявай му там да те променя. Говори си тайни с Него. И Той ще въздава наяве. И пак ще кажа, не оставяй светилището да запустее. Прави го пак и пак и пак. Знаете ли, някой път, когато застане това светилище, Бог ти посещава особено силно. И ясно, осезаемо усещаш присъствието му. Някой казва, аз настръгнах, други целите почват да плачат, да се тресеш. Друг път Бог идва много тихо и нежно. И външно не чувстваш нищо. Дали чувстваш или не. Ние не ходим с чувства. Ние ходим с вяра. Дали чувстваш нещо или не, влизай в това светилище. Някой път молитвата е много пламена и ти с цяло гърло викаш и се молиш и хвалиш Господа. Друг път молитвата е толкова недоловима. Шепнеш само като Анна, мърдаш устните си. Но влизай в това светилище и общувай с Бога. Не оставяй то да запустее. Е така. Да ми направят светилище, каза Господ. Да се срещам с тях, да общувам с тях. Направи светилище на Господа. И аз ти говоря, не говоря за петъчната молитва тук. О, не, мили брати и сестри, това е най-малкото. Ние се събираме за кратко време, помолим се за кратки минути. Светилището ти трябва да бъде вътре. И да се среща с него всеки ден. Да ми направят светилище. Нека Бог да ни благослови. Нека да видим нашите молитви и нека се молим. Господи, ние много искаме, когато те повикаме, ти да си там. Обаче, когато ти ни повикаш, когато ти ни призовеш, ние там не сме. Когато ти ни повикаш в светилището да влезем в скришната стаичка, когато усетим, че започва да говори Святия Дух на сърцата ни, оставяме ли всичко да влезем в това светилище? Или искаме да свършим всичко друго, че после, накрая, ако остане време, Господи, тая вечер ти ни призоваваш да ти правим светилище. Не с ръце сътворено. Не от тухли, от камъни, но сътворено вътре в нашите сърца. И ние го правим като изхвърлим други неща, които са ни нужни за сърцата ни и за живота ни. И осветиш мястото, което ние ти освободим. Боже, нека ти освободим цялото сърце и да кажем, владей на целият ми живот. Не на части от него. Не на сфери от него. Не само някои области в живота ми. А владей над всичко в мене. Владей на целият ми живот. Цялото ни сърце да се превърне в светилище за тебе. Светилище, в което ти да обитаваш и ние да се срещаме с тебе. И тези срещи ще ни променят. Там в тайно ще ни въздаваш наяве. Изказаните неща в тайно, в молитва. О, Господи, когато влезем в това светилище и тия мъчни неща ги занесем пред Тебе, изведнъж тия неща, които са толкова мъчни, стават лесни, отговорите идват, проблемите са разрешавани и силата Твоя слиза върху нас. Боже, нека градим светилище. Със всеки наш ден, със всяка наша молитва, със всяко наше стоение пред Тебе, със всяко идване на църква, нека градим в нас светилище. И да го направим така, както Ти го желаеш. Както Моисей трябваше да направи скинията точно по образа, който видя. Така и ние да правим нашето светилище по образа, което Словото Божие ни дава.
И никога, никога да не оставяме това светилище да запустява, да осиротява, да става пусто, а винаги да свръщаме там, както Моисей свърна при капината и да търсим Тебе там. И тогава славата Ти ще слиза. И тогава Тя ще е видима не само за нас тайно, но Тя ще е видима и от хората, които ни познават, защото ще вижда Твоята слава в нас. Боже, не знам всеки от нас докъде е стигнал в градежа на светилището си. Някои са по-напред, други сега слагат основите, но дай нито един от нас да не се отчаива, а да продължаваме да градим. А може би някой тази вечер за първи път ще изкопае основите на това светилище. За първи път ще се срещне с Тебе сега. И ще намери, в това светилище много радост, много благословение там в срещите и общуването с Тебе. Защото е хубаво, когато Ти си в светилището си, Господи. Благословено да е Твоето име. Амин. Алелуя. Алелуя. Нека градим все повече и повече светилището в нас. Нужно ни е, брати и сестри. Ще хвалим Господа с последна песен, по времето на която ще мине и дискус за нуждите на църквата. В светилището влизам с вяра аз. Нека да хвалим Господа с тая песен. Нашето богослужение е от 6:30 вечерта. В събота ще има на това място, ще бъде отворена църквата от 11 часа, ще има време за молитва, национална молитва за България. Ще се излъчва от Стара Загора и ще показваме на стената. Там ще бъдат братята, които се молят по различни отделни теми и насоки. Ние заедно с тях ще се приобщим в събота от 11 часа. А ако някой не успее да дойде, може по интернет, в Фейсбук или в, не знам, мисля, че YouTube, къде излъчват на живо, но ще се излъчва на живо, така че може да се го гледат и на телефона, ако са в движение, ако не са в града. Неделя богослужението ни ще бъде от 10 часа с Господна вечеря.
напомням на братята дякони, презвитери, на духовния съвет, че се събираме един час преди службата за молитва. Други съобщения за момента не се сещам. Това са. Нека се изправим да завършим с една последна молитва. Аз ще помоля брат Ники, ако обича, нека ни води в тая молитва.